Гласно щурче, наше училищно мило звънче. Есене вече дошла, слиднали жерави с бяла мъгла. Радостно викат децата навън. Лятото премина, дойде есента, утрото с усмивка поздрави света. Училищен звънец децата зове, чуват се навън вики смехове. По улиците бързат весели деца и радостно тукат малките сърца. И скоро като кошер с работни пчелици ще гърми школото пълно с ученици. Новата учебна 2015-2016 година ще открие със слово госпожа Калина Белева, директор на нашето училище.